Чмынулись. Ну, миллиметры. Когато са правени тия арки... А, тарва Сурдес. Да, но се не ви. Има забрано за камиони тук. Сент Голденс. Сент Тон и половина. Що са забранили за камиони? Много ми се иска да мина по този път. Да. Съм минал с колата на преди много години, нямам никакъв спомен какъв е път. Обаче много ми се иска да мина са от тук. Само да няма ченгета, че глобата 90 евро. Не спазване на знаците. А на знака пише до 7 тона и половина. Как дрънка в бутилката. Какъв индиански вигвам си опънали тук. Ево и той е над 7 тона и половина. Той е тук. Еха, това къщенце, какво беше готвено? Тя, че има родар тук. Но дали родара не е горе на магистралата?
леле, на сантиметри мина от тунела да се скиач и тако. Вижда се колко камиони са го драли. Явим, а тука сега, ако няма знак, че е забранено за камиони на там към Тарвес Лордес, си карам. Мане, тук има изход за Фойкс Тулуза само. И така ли, че сме направо. Фойкс Тулуза, тук в тази посока само може да се качиш на магистралата. До Тарвес са 80 км, до Лордес 100. Тук през села се минава много. На магистралата, защото много бавно тук. Ще стигна по никое време в гаража. Ма не, ще карам до Тарвес. Аз кивам, става ли за камион? Някой ден, ако си взема мой камион, ще избегвам. Магистралата е горе 70 евро. Но де говорих с брат ми, той 70 евро е то участък. Където може, ще избягвам магистралите, ама... Аз... Приказвам си, дали ще си купа камион някой ден, изобщо не се знае. Еха, тази каня, каква е нагласена. А тия шо не карат, не ми е ясно. Тук са много красиви села обаче. Скани от тия сме. Ей, двойната кабина на Скания. А, уникално. Айванта.